Походът по стъпките на Ботевата чета Козлодуй и Околчица се провежда всяка година от 27 май до 2 юни. Стотици туристи, ученици и родолюбци се включват в инициативата в една походна колона по 120-километровия Ботев път от Козлодуйския бряг до връх Околчица във Врачанския Балкан. През 2019 походът се провежда под патронажа на председателя на 44-то Народно събрание Цвета Караянчева по случай 143 години от героичния подвиг на Христо Ботев и неговата чета. Походът е от трета категория на трудност. Основен организатор и координатор на дейностите по провеждане на 73-тият национален туристически поход е областна администрация Враца. Събитието се провежда със съдействието на Министерски съвет, Министерство на образованието и науката, регионалните управления по образованието и други институции и организации, през чието територии преминават походниците. Дейностите по организиране и провеждане се финансират от Министерски съвет. В похода могат да участват групи ученици, туристически дружества от страната, клубове и секции по туризъм с неограничен брой туристи. По маршрута могат да се включват индивидуални участници и самостоятелни групи. От ентусиастите се очаква да бъдат екипирани според изискванията за участие в прояви за пешеходен туризъм. Крайният срок за подаване на заявка за участие е 30 април. Планираните дейности при провеждане на 73-тият национален туристически поход са описани в патриотична програма, която се публикува в срок до 29 март 2019. При липса на отговорно отношение към природата и нарушаване на правилата за участие в похода, организаторът си запазва правото да отстранява нарушителите. Финалът на събитието е на 2 юни, когато на легендарният връх Околчица хиляди българи посрещат походниците и всички заедно отдават заслужена почит към героите, дали живота си в името на освобождението на България.